не 100 кила. Знака БГ, знака БГ. Обърках се, извинете. Си много прост и изобщо не се прави на мен. Няма, знам, не съм достоен за Веном. Но ти си! Да, бе, да. Ай, човек, това е първия клип, бе. Ти малуме ли си? Или много? От скалата от 1 до 10 ще помисля. 1! Едно какво? Си малумен? Какво 1? Ими аз сега питам. Ами аз първи попитах! Човек, ще те убия, ако ще се правиш на удар. Ти меч, аз бра... Ей! Еч! На едно сърце съм. А! Сега ще видя дали е... Аз поумирам. На колко си? 5. Сърца? Или години? 5 години. Да, между другото хора, той не изсяда 5 години. Не се шумам. Само много ви базикам. Ето ти пържолите, вземи си. Не, също си ги вземи от печката, за да получиш XP. Аз съм втори левел. Аз съм 5. Оф! Ти си по-голям от мене. Какво направи? Че съм се родил. Пази се! Давай, кало. И печката кой ще вземе? Айде аз. Че съм благородник. Ни бе! Пидерас. Мале, ти докато щупиш тази печка, ще станат другите. Бърто. Ами това бе. Айде се тая, имаме си много. Не, крафт. Връх пиш! Ела, кало! Видях го. Оф, ще те убия, за да получа дия. Ще те Добре. убия. Разкарай се! За теб съм. Свиньо, помагай! Не можеш да се отървеш от мен. Ей! Наточих меча. Наточил си! Както едно момче в класа вика. Господине, може да го наостря. Наостри го. Ей! Стига си ме преследвал, бе! Аз съм Хервай. Аз па съм... Добре, аре да си направя къща, тук, искаш ли? Айде! Спри да го... Ето... Тук, горе. Ей, кало! За теб не знам, но искам да се спусна по онова. Айде, двойно искам. Гледай го! А това не сме го направили ние, не преди малко ти толкова тук върта. Да. Рандон генерира на бака. Леко да ме буташ в лавата, че ще застрелям. Добре, катери се! Абе, катери се отстрани, бе. Все още виждам връх пиш. Ето го е там. Добре. Пиш. Не минай пред мен, докато удрям да покажа връх пиш, бе, човек. Защо ме следваш? Защото се качвам. Добре. 3. 2, 1. Първи си ти, братко! После ще ме заснемеш. Добре, в момента се спускам. Добре, гледай ме сега. Чакай. Така, здрастуйте, братки! Не! Сега се гмурлем. То па не може. Аз отивам тук в басейнчето.